могат да се приложат гонещи палки отгоре надолу. Плавно, плавно. Не се прави в областта на гръбначния стълб. Може да се приложи спираловидно разтриване. Гръбовидно разтриване с възбаничките на пръстите. Да се приложи и гребеновидно разтриване с хоголщата на пръстите, с фалангите. Много добра релаксация се получава с методите полюляване в областта на трапециоидния мускул и мускул делтоидеус. Също така вибрациите. Процедурата лечебен масаж при високо кръвно налягане завършва отново с поглаждане.